The Voice на живо от Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour. Здравейте, аз съм Мари Никол, а вие гледате телевизия The Voice на живо. Аз съм пред една от поредните активности, които се случват тук с участието на Дара. Тук можете да си вземете автограф с нея и сега всъщност ще отида да я питам какво още може да даде като информация за това, което предстои. Чакай, набързо. Здрасти, кажи ни какво се случва тук. В момента тече фен среща. Ела! Здравей! Защо винаги на Таня? Наталия. Това е Наталия и е дошла да си направим едно селфи. Обаче тя не знае, че може да си направиш и гифче. И сега с тия всичките камери ще снимат от всяка една страна и ще е много интересно 3D гифче. Също се? Разбирам. Оставяме ви да се снимате и това е, можете да заповядате да се снимате с Дара и да си вземете автограф. Заповядайте, снимайте се с мен. The Voice на живо от Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour.